Твоя ден продължава с социолога Кольо Колев и политолога Любомир Стефанов, които са тук при мен. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. С усмивка се посрещнахме в студиото и сега искам да ви попитам каква е вашата равносметка за тези избори и какво е първото нещо, което си помислихте, след като видяхте предварителните резултати. Все още нямаме окончателни, навярно малко по-късно и може би утре сутрин вече ще имаме по-ясната картина до най-малкия детайл. За мен е завръщане към нормалното това, което виждаме. Интересно, защо? Защото България на местно ниво се управлява от коалиции от има няма 30 години. И тази формула вся власт съвета, т.е. съсредоточаване на властта само в една партия и в един агент, е вредна и контрапродуктивна за демокрацията. И в момента партиите в централите си в София ще се сблъскат с реалността така, каквато я не така, каквато те си я представят. И трябва да се научат да живеят с нея. А коалиции управляват България по места, така наречените сглобки, както вече казах, 30 години. Така че за мен няма абсолютно никаква изненада. Господин Колев. За мен изненадата е в доста ниската избирателна активност. Нехарактерна. За тези избори. За местни избори като цяло, казвате, че не е характерна ниската избирателна. Да, определено. За пореден път отчитаме най-ниската избирателна активност и така нататък. Ако имаше машини, щеше ли да е по-високо? Не мисля. Тук идеята, че машините плашили хората, пък като махнеш машините... Видяхме, че като върнахме хартиената бюлетина и имаше възможност да се гласува и на хартия, не се покачи избирателната. Както казваше доскоро с нелюбим премиер, да, всичко това са шменти капели в общи линии. Просто тече процес на до голяма степен отвращение от политиката, политическото като цяло. Отвращение? Да, отвращение. Още повече, че се натрупаха, нали, и маса избори, един след друг. Разбира се, и последният скандал, петъчният скандал, повлия също. Доклада на ДАНС и... Да, и то създаде усещането в хората, че има нещо нечисто плътно. Значи, отново има нещо нечисто плътно, независимо, че не е ясно какво, как. Нали, абсолютно съм съгласен, че с господин Мишо Костанинов, който каза, че това е резултат по-скоро от глупост, на някаква целенасочена идея за подмяна на избора, още повече, че то не може и да се случи при тая конфигурация, нали, където машините се използват де-факто като принтери. Но имаме фактът. Нали, неправомерно действие, някакъв невнятен субект, който се мисли за кой знае какво. Нали, завършва тези действия, които създават определено съмнение в хората. Недоверие от една страна. От друга страна, разбира се, имаше и рефлекса от пък почитателите на машините, които казват, ето тук ни атакуват, нали, сега ние ще отидем и протест, с хартиени, да. Те бюлетини ще пак ще ги набием. Ето се случи. Безумно за София състояние. Специално. Да, но в резултат, което като цяло, според мен, изборната активност е тази, която наблюдавам. Добре. Имаме в София специално. Имаме под 390 хиляди гласа. Под 390 хиляди гласа, което е така просто не се е случило, аз не помня. Така от зората на демокрация, нещо подобно. Господин Стефанов, през политологичния анализ на какво може да се дължи тази избирателна активност? Съгласен ли сте, че това е до някаква степен и отвращение, цитирам господин Колев, от политиката, от политиците, от това, което се предлага като избор? Естествено, но не само свързано с лицата, липсата на идеи. Продължаваме да говорим разговор за плочки, павета, градинки, казани, осветления, тротуари и улици. Това 30 години, ако не е направено, всеки 4 години си го обещаваме, значи има нещо много проблемно с функционалната характеристика на кмета. Не чух разговор този град, какво бъдеще го чака, хората в него какво бъдеще ни чака и ние оставаме ли тук, да си ходим някъде друга, да търсим по-добро място да живеем. Знаете, че София не печели годишната класация за град на годината. Само, че тук стои един друг въпрос. Не знам обаче дали ние с вас тримата можем да дадем отговор. Доколко хората се интересуват от една страна за плочките, тротуарите си, паркоместата, зелените площи, паркирането, трафика
и доколко от другата страна се вълнуват за всичко това, mm-hmm. което следва, ако вече са направени тротуарите, уредени са паркоместата и трафика можем за предишните 30 години. Ще да стигна до там. И двете. И абсолютно и двете. Едното сутринта, като излезеш и настъпиш нещо пред входа на вратата си, да. Защото някой го е домразял да свърши нещо друго, без да визирам. Всеки има въображение, може да си го допълни това сценарий. Точно така. Вече го имам пред... И другото е... Дайте да изчистим този буклук, за да си подредим другите неща. Казвате зелени площи, София, зелените площи са паркинги. За пример, да, защото зелени площи, паркинги, тротуари ги слушахме през предизборната кампания. И когато ти се подреди това, в което да не се спъваш, буквално ще искаш и другото, което метафорично те спъва и огнетява също да е подредено. Така че в този порядък. Но политиците са виновните и длъжните в това отношение, тъй като не разказват картина, която да е цветна, е само първи план, тези неща, които вадат очите. Тоест липсва втория план. Категорично. На идеите. Категорично. Господин Колев, съгласен ли сте тук? Да, двете неща са свързани. Както имаш политическия момент, без всяко съмнение, доверието в определени партии, нали, дали ГЕРБ, било то Продължаваме промяната и така нататък, от една страна дали харесваш въобще тяхната политика като цяло. И разбира се, има го и момента с регионалните проблеми, а също го има и на въпроса с така наречения мажоритарен момент. Дали ти харесваш или не харесваш определен кандидат, дали той излъчва доверие, дали така хората могат да му се доверят. Добре, ще помоля колеги в последните минути от нашия разговор да пуснем две графики. Първата да бъде от резултатите за София, а втората да бъде за Общинския съвет, Столичния общински съвет, за да може малко от малко и през днешния ден да влезем в детайли, защото от тук нататък е изключително ключова датата на балотажа. Кой би подкрепил Ваня Григорова? Може ли да настъпи обрат при такава разлика с Васил Терзиев? Господин Стефанов, през политологичния поглед, разбира се, след малко и социолога господин Колев ще каже. Анализирайки цялата кампания, ще излезе, че тези, които не искат БСП да управлява столицата, ще отидат да подкрепят кандидата, който е внук на ДС. Пълен абсурд. Така че градската десница в София е митологема, която крайно време да бъде разбита. Тя има 5,5%. А има ли избор? Ако вървим винаги, по тази защото има двама кандидати, има избор, разбира се. Как да няма избор? Кой ще подкрепи господин Терзиев, зависи той какво ще каже сега. Тъй като снощи чух, че благодари на всички софиянци. Мисълта ми е, че казвате абсурд да подкрепят БСП, същевременно абсурд да подкрепят Васил Терзиев. Когнитивен дисонанс, абсолютно. И да. Какво психиатрична става? Диагноза. Това, което каза господин Колев, затова има 390 000 софиянци едва гласували. Снощи господин Терзиев благодари на всички. Тие 30% преведени означават много, много, много малко хора, които всъщност са гласували за тях. Един квартал не е гласувал за него, съвкупно в града. Даваме ли си сметка за това? Ако не успея да проговори на останалите 1 милион, които не са гласували или са гласували за опонентите му, той на кой ще бъде кмет, крайна сметка? Районния кмет ли ще бъде или голям кмет на Столична община? Затова не мога да кажа кой ще го подкрепи. Идеологически ще има някакви обструкции, други ще бъдат фасцинирани и ще участват, но в крайна сметка периферията винаги е решавала избора, тъй като при тях няма. Говоря колитета, която го подкрепя на партийно ядро. Вижте, превърнете, ако превърнем тези проценти в числа, реално, ни оказва се де-факто, че ППДБ, като прибавим дори Спаси София, са загубили от изборите нещо от порядъка на 70 000 гласа. Само в продължение на 6 месеца те са загубили 70 000 гласа в София. И това е ясен знак, ясна тенденция. Дали може това да се обърне? Да, без всяко съмнение. Вижте, разликата между двамата, говоря пак в реални числа... Как са изгубили, извинявайте, понеже аз се опитвам да вляза в логиката и в сметките. Казвате, загубили са 70 000 гласа да, за София, те имат 120 месеца. В момента, и това... понеже говорим за тях като губещи, същевременно обаче техния кандидат го виждаме ето на графиката на първо място. Играта на трето място ГЕРБ колко губят? Играта на процентите. ГЕРБ губят някъде от порядъка на 52 000 гласа също. Това е играта на процентите и на реалните числа. В момента тези 31-32% представляват някъде от порядъка на 124 000 гласа.
За Ваня Григорова имаме приблизително 90 000 гласа. 88, ако гледаме те. Може ли да бъде лесно преодолима тази разлика между Ваня Григорова и Васил Терзиев? Това, може което да вече говорихме, това, да, което вече говорихме, има 500 000. Като махнеш, нали, фалшивите гласове в списъците, има 500 000 избиратели, които не са се явили пред турните. 500 000. Представете си, потенциалната е 500 000. Тоест казвате, може. На база на тези 500 000 всичко е възможно. Категорично. И въпросът далеч не е, в преливането. Нали, дали Вили Лилко, хората на Вили Лилко ще, така, ще примижат и ще пуснат за кандидат. От растение, да. Да, нали, или пък Възраждане ще кажат, не, Ваня Григорова ни конкурент, няма гласо. Не е това. Добре. Въпросът е дали от останалите хора, ще изведнъж може да... Първо, дали ще излязат да гласуват, второ, да, кой за кого защото, ще насочи подкрепата. Съществува съвършенната възможност да се дигне, ако щете, и наказателен вод срещу управлението въобще. Което ще обърне просто нещата. В този ред на мисли, непредвидим балотаж, ще бъде изключително интересна седмица, за да чуваме как ще се съревновават на балотажите по различни места. Знам, че е новини, колеги. Моля ви само последната графика за Общинския съвет, за да се върнем на това, с което и господин Стефанов започна. Общинския столичен обаче съвет, конкретно. Продължаваме промяната Демократична България, Спаси София 27 съветници. ГЕРБ 13, БСП плюс Левицата 9, Възраждане 6, КОД 3, Има такъв народ също 3. Извода какъв е от това разпределение? Коалиция. Мнозинството е от 31 съветници, 27 имат продължаване промяната. Така да, 4 ще се намерят винаги, тъмно-синото най-вероятно, но въпросът е, че това трябва да бъде устойчиво, иначе ще влязат същите плаващи пясъци, като обвиняха ГЕРБ последния мандат особено. Но изречение, господин Колев, и от вас? Възпроизвеждане на сглобката в Софийски мащаб. Националната сглобка има ли риск да бъде дестабилизирана, ако можем да кажем, че е стабилизирана в някакъв смисъл? Според мен не. Според вас не. Тя не е стабилизирана по принцип, но е като Паянтова сграда, която е по-устойчива за земетресение. Мате времето нещата много устойчиви, нали знаете? Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Ще ви очакваме отново, между другото, след балотажа, защото тогава ще е интересно да вече да направим цялостната равносметка и да видим онази карта на България с политическите цветове и да видим кой ще е печелившия, кой ще е губещия. Благодаря ви. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми, гледаме и слушаме.